Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в петък, 13 ноември. Ето какво ще видите в днешното предаване. Разкриват COVID-зона в бившия детски санаториум в Хисария. Има ли дефицит на лекарства в аптеките в Благоевград? Доброволци предлагат зелен коридор за над 300 нуждаещи се хора в Горна Оряховица. Поглед и към местата в България, до които ще стигнем днес. Това са Русе, Сандански, Бургас. Наживо днес се включваме от Пловдив и Смолян, както и от Хисария, Горна Оряховица, Благоевград, Варна. Виждате, това са доста места. Ето ги колегите Станислава Христозова, Мирела Дончева, Десислава Малинова, Нивелина Нягулова. Здравейте, само дами. Радвам се да ви видя, радвам се, че сте здрави. Здравей, здравей, Мариана. Започваме. Към Хисаря, един от първите градове, в които вече има обособена COVID-зона. В нея при необходимост може да се преглеждат пациенти с съмнение за COVID-19 и да се взимат проби. Зоната се намира в бившия детски санаториум. Включваме на живо там Станислава Христозова. Здравей отново, Стаси! Имаме ли звук? Чуваме ли се? Няма звук, за съжаление. След малко ще се опитаме да възстановим връзката с Стаси, така че и да се чува, освен да се вижда. Сега към Горна Оряховица. Там доброволци ежедневно помагат на над 300 души, поставени в домашна изолация. Доставят им стоки и лекарства от първа необходимост. Доброволният отряд има нужда от зелен коридор в магазините, за да може по-бързо да обслужва нуждаещите се. С част от доброволците сега е Мирела Дончева. Мирела, здравей отново и на теб. Здравейте, намираме се пред един от търговските обекти в Горна Оряховица и сега ще ви срещна с Силвия Пенева, която е част от доброволния отряд, който в тези изключително трудни времена се включва в помощ на хората, които са поставени в домашна изолация. Става въпрос и за възрастни, самотно живеещи, трудно подвижни хора, които нямат възможност сами да излязат и да си купят стоки от първа необходимост. На ден доброволният отряд поема около 25-30 поръчки. Така ли е? Здравей, Силвия! Така е, здравейте! Кажи ни малко повече за организацията на вашата работа и успявате ли да смогнете с всички тези заявки? Ами в момента ни е доста трудно, защото нашият проект все повече набира интерес и на ден около 20-30 поръчки имаме свободни. Отделно нашите доброволци обслужват не само общината, но и селата в общината. Те работят на делничен график, определен от нас. Какви поръчки най-често изпълнявате? Може би хората, които в момента са поставени под карантина, се нуждаят от лекарства. Въобще, как успявате да им помогнете? Ами, в момента се справяме. Най-много поръчки, които получаваме, са захранителни продукти. Също така и лекарства, плащане на битови сметки, административни услуги. В момента хората са доста изплашени и се страхуват да излизат и все повече търсят нашата помощ. Колко човека обаче работите като доброволци? Успявате да покриете този голям регион? Община Горна Оряховица е доста голяма. Ами около 70 сме общият ни брой, но не само в общината, но и в селата. Тук в общината сме около 10 човека, които обслужваме свободно хората. Също има останали, които са на график към общината. С собствени автомобили или доставяте хранителните продукти, лекарства? Имаме служебен транспорт по всяко време на деня, който ни помага. А как могат хората, които имат нужда, да се свържат с вас? Имаме служебни телефони и диспетчерски център, който работи неотложно 24 часа без почивка. Когато не сме в офиса, работим от вкъщи
и имаме стационарни номера, на които могат да, да се свържат с нас. Имате ли нужда от още доброволци, които в момента в тази трудна ситуация да ви помогнат със свежи сили? Ами, понякога имаме нужда, не всеки ден, но ето, например, вчера имах около 10 човека. Днес имам пак 5-6. И това отнема доста време, за да се обслужат всички. Има някои от тях, които желаят в определени часове да се посетят. И бързаме, за да стигнем до тях възможно най-бързо. С какви човешки съдби се срещаш в момента? Ами най-често се срещам с възрастни хора, които им е трудно да се придвижват. Всъщност, оказва се, че на вас ви е изключително необходим този зелен коридор в търговските обекти. Разкажи ни малко повече защо. С какво се сблъсквате в момента? Ами, ето, например, този ден се сблъсках с един случай. Трябваше на една жена да я занеса здравната книжка при личният лекар, за да изпишат лекарствата. Там имаше голяма опашка от хора, които да си изчакват реда. И там стоях 2 часа, докато дойде моя ред. И това ни затруднява страшно много, защото не успяваме да покрием всички поръчки. И всъщност апелът ви е към хората, към собствениците на търговски обекти, към институциите, да бъдат толерантни към вас и наистина да ви осигурят този зелен коридор, за да може да се грижите и за повече хора. Също така апелираме и гражданите, когато ни видят, че сме с служебни карти, да ни дават ретни. Не искаме да ги приредим, просто искаме да свършим нещата по-бързо, за да можем да обслужим повече хора. Днес помолих един човек да ми даде ред, само да се остави един документ. Той ми каза, ние затова чакаме всички. И се държа много грубо. Ние не искаме да ги пререждаме, искаме да свършим по-бързо, за да може да помагаме на хората. И да ги призовем хората да бъдат малко по-толерантни в тези трудни времена. Показахме ви добрия пример от Горна Оряховица за хората, които имат нужда. Трябва да знаят, че могат да се обърнат към диспетчерския център. Мирела, благодаря ти. Сега отново се връщаме към Хисария, където включваме на живо Станислава Христозова. Както казах преди малко, това е един от първите градове, в които вече има обособена COVID-зона. Там могат да бъдат преглеждани хора, пациенти с съмнение за COVID и да им се взимат проби. Тази зона е в детския санаториум, бившия детски санаториум. Стаси, какво още ще ни кажеш? Здравей, Мариана. Надявам се, че този път се чуваме добре. Искам да кажа, че в COVID-зоната има обособени 2 кабинета. В единия ще се взимат PCR-тестове и тестове за антиген, а аз се намирам в другия кабинет за първични прегледи и консултации. А тук до мен е началника на филиала на специализирани болници в Хисаря Вили Шопова и господин Христо Бучков, който е специалист по телемедицина. И веднага бързам да кажа, че тук в този кабинет има едно много специално оборудване, което ще бъде в изключително голяма полза на пациентите и на лекарите от големите болници в Пловдив и областта. Повече обаче ще ни каже господин Бучков. Здравейте! Кажете ни, кои ще бъдат най-големите ползи, както за пациентите, така и за лекарите и всъщност. Какво прави този стол? Най-големите ползи ще бъдат както за лекарите, така и за пациентите. Те лесно ще могат да имат достъп до извършване на първичен преглед и консултация, когато имат проблеми с здравословното състояние. Ползите за лекарите сигурно ще бъдат, че те ще могат да получават информацията онлайн, без да имат досег с пациенти, които могат да пренесат към тях заразата. Съответно, с тази станция за телемедицина може да се направи пълна профилактика. Измерванията, които тя прави, са над 10. Става въпрос за чисто тегло, височина. След това може да се измери температура, кръвна захар, белодробна дейност. Може да ни покажете с какви апарати се мери кръвната захар? Кръвната захар се мери с този апарат, с тест ленти. Взима се капилярна кръв и се измерва кръвната захар. Съответно, това е спирометър, който определя белодробната дейност. Може да се направи с уринен анализатор изследване на урината с тест ленти, която включва 11 показателя. Съответно може да се снеме температурата и съответно последните изследвания, които могат да се направят, е пулс, сърдечна дейност, оксиметрия, която е много важна,
предпоставка за COVID-19, ЕКГ, което може да бъде 4 канално или специализирано 12 канално. Кажете ми, как ще става изпращането на резултатите към съответните лекари? Системата позволява всички резултати да се изпратят онлайн до лекар, както и има възможност да се направи видеовръзка с лекар в реално време, което ще предпази наистина и лекарите, и пациентите от евентуално заразяване. Доколко е достоверен стола за диагностика? Всеки един уред има сертификат за медицинско изделие, както и CE маркировка, така че отговаря на всички изисквания за измервания. Има ли практика вече да се използва такова оборудване в болниците? Използваме го на няколко болници, на няколко ДКЦ-та. А също имаме практика и да се използва и в предприятия за тяхните служители. И да ви попитам, тъй като тук ще се извършват и прегледи за първични консултации на пациенти, както със съмнение, така и с симптоми на COVID-19. Точно така, да. Трябва ли да работи задължително лекар? Не е задължително да бъде лекар. Хубаво е самите измервания да се снемат от медицинско лице, било то медицинска сестра или фелшер, и тези резултати да бъдат разчитани вече от лекар. Бихте ли ни показали наистина нагледно една от тези функции, които има? Можем да направим измерване на температурата като първи показател за... Самото измерване става за секунди и се прехвърля. Тук вече има и по-специализирани дейности, които в момента няма да успеем да покажем, но всичко това в реално време може да бъде разчетено от лекар и пациента да бъде диагностициран. Добре, благодаря. Тук сега искам да попитам и госпожа Вили Шопова. Кажете ми, възможно ли е, тъй като вие сте управител на специализирани филиала, на специализирани болници в Хисаря, да говорим за долечение на пациенти с COVID-19, т.е. тези, които са проболедували? Да, би могло да се помисли за разкриване на една нова клинична пътека, която да бъде за едно последващо лечение на пациентите, които са минали през коронавирусната инфекция. Като ние специализирани болници за рехабилитация, национален комплекс, сме 13 филиала и сме в различни точки на нашата страна. И можем да предложим рехабилитация, общо укрепващи и противовъзпалителни процедури, лечебна физкултура, подводна лечебна физкултура с минерална вода, физиотерапия, луголечение. А за тези пациенти, които са имали белодробни проблеми по време на тяхното лечение, ние можем да предложим и инхалация, за да може по-добре тяхната дихателна функция да се стабилизира. Колко лекари, медицински сестри и санитари могат да работят тук в двата кабинета, които сте обособили в COVID-зоната? Значи може да работи един лекар с една медицинска сестра и един санитар. Добре, аз много ви благодаря за това включване, колеги. Мариана, както чу, тук вече се говори за откриване на нова клинична пътека и говорим вече и за долечение на пациентите, които са боледували от заразата COVID-19. Дали това ще стане, разбира се, предстои да разберем и е процес на взимане на решения от съответните ресорни институции в държавата. Но както виждате, колеги, тук вече има обособена зона, която ако се наложи, би могла да посреща пациенти в полза на големите болници, за да ги облекчи. Благодаря ти, Стаси, за това пряко включване. Сега към това, има ли лекарства за COVID-19 в аптеките в Благоевград? Успяват ли хората, които се лекуват у дома, да се снабдят с това, което им е необходимо? Включваме на живо Деси Малинова, която е пред една от аптеките в града. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Както и последните дни, така и днес липсват някои от антибиотиците, които съдържат азитромицин, най-вече антитромбоцитни препарати и такива, които са на базата на кортикостероиди. Всъщност такива лекарства, които са за домашно лечение на COVID-19. Но всичките тези препарати е важно да кажем, че са и за хронично болни пациенти и за бремени. Най-вече за бремени, които карат тежко своята бременност, така че те трябва да присъстват в аптечната мрежа. Има ли ги към момента? Ще разберем сега от Виктория Манова. Здравейте! Продължава ли недостигът на най-търсените антибиотици и кои са всъщност те? Продължава, да. За съжаление, все още не може да набавим необходимото количество, което е необходимо за абсолютно всеки един, който е болен от COVID-19, който се лекува в домашни условия. Получаваме все още някакви количества. Малко се умяваме, нали, да дадем на тези, които са в най-тежки състояния. Освен азитромицин, друг антибиотик, който най-често препоръчват личните лекари, е левофлуксацин и други от тази група.
тях успявате ли да набавите, макар и с малки доставки, но през няколко дни? Да, за тях няма все още такава липса, каквато има за азитромицина и все още има на пазара. Какво преценявате вие всъщност от вашия опит от аптеката и работата ви тук? Презапасяват ли се всъщност клиентите или наистина имат нужда от тези лекарства? Абсолютно да, запасяват се и то с много нужни неща, които наистина болните имат нужда от тях. Взимат и прекалено много количества. Наистина не едно или две, а примерно по три, по пет опаковки, което се получава в един момент, които болните просто нямат и не могат да се лекуват. Може би всъщност оттам идва и част от проблема. Може ли да се направи някаква такава да регламентирано, примерно да им давате по една-две опаковки или така им е изписано? Ами ние гледаме, наистина разпитваме много пациентите, дали наистина им трябва за болен или се презапасява, защото те си казват, наистина да, да го имам вкъщи за всеки случай. Разпитваме наистина болен ли е, от какво, какви са симптомите и тогава вече на място, нали, преценяваме дали да дадем или не. И въпреки всичко, се умявате ли, може би, с някакви други лекарства, които могат да ги заменят до известна степен? Успяваме, да. Даваме на пациенти, които наистина имат нужда, които са болни, да се лекуват в домашни условия. Всеки един пациент, който е болен, получава своето лечение, своите медикаменти, които, нали, ние можем да им дадем. Кои са другите медикаменти, които се търсят най-вече и които ги имате в аптечната мрежа? Търсят се много добавки, много витамини. Витамини като витамин D, селен, цинк, много се търсят. Все още ги има на пазара. Този път има достатъчно количество за всеки, който иска да си купи. Това е. Другите лекарства и другите пациенти, които идват, пък се умявате ли да обслужите и тях? И всъщност зеления коридор спазва ли се от по-възрастните пациенти? Абсолютно да. Сутрин прекалено много възрастни хора има. Успяваме, нали, да обслужим всеки, работим три каси постоянно. Да, всеки един пациент успява да си набави своите лекарства по здравна каса, на свободна продажба, няма абсолютно никакъв проблем. Като фармацевт, какво бихте посъветвали всички, които идват в аптеката? Ами аз съветвам просто да си купуват тези неща, от които наистина имат нужда, да не се презапасяват, за да може абсолютно да има за всички. Благодаря ви. Това е всъщност и призива и апела и от Съюза на фармацевтите. Ако всички си купуват тези лекарства, от които наистина реално имат нужда в момента, към настоящия момент, така ще стигнат лекарствата в аптечната мрежа за всички. Да, благодаря ти, Деси. Такава е ситуацията с лекарствата, които помагат при COVID-19 в Благоевград. Вероятно, картинката пасва и на много други населени места в България. Както са казали хората, страх лозе пази, но от тази логика се получава така, че лекарствата са в здравите и няма за болните. От няколко дни учениците от 5 до 12 клас в Русия областта са на електронно обучение заради многото заболели. Знаете, вижте репортажа на БНТ Рус. Преди всички останали, още преди седмица, учениците от математическата гимназия в Русе започнаха да учат дистанционно. Продължителността на часовете за гимназиалния клас, максималната продължителност е до 40 минути, а в прогимназиалния е до 30 минути. Резултатите ти сами показват при външното оценяване, което беше направено в края на учебната година за 7-ми клас, както и държавните зрелостни изпити за 12-класниците. Мога да кажа, че резултатите са много добри. И докато за гимназистите работата в електронна среда не е сложна, то за по-малките ученици компютърните уроци, оказва се, не са добро решение. Според преподавателите в основното училище Никола Обретенов в Русе, децата от началния курс не трябва да преминават към дистанционна форма, защото натрупват сериозни пропуски в първоначалните си знания. Ако трябва да минат в дистанционна форма на обучение, ролята на родителя ще е изключително голяма. Тъй като децата имат нужда някой да им държи ръчичката, докато пишат, малко по друг начин да се обясняват нещата на игра, а не всеки родител има такъв ресурс да го кажа. И според родители на седмокласници, дистанционното обучение не е удачно. За втори път вече сме в ситуация на дистанционно обучение. Училището изключително добре се справя в тази ситуация, но като ученик на седми клас, на който му предстои външно оценяване, не одобрявам. Основната причина е, че
децата по-скоро не им се учи, а родителите нямат време, защото се разкъсват. Дали ще работят в домашна среда или ще работят в офис, не винаги им остава време да осъществят контрол на децата си и това се вижда. В същото време преподаватели по основни предмети в гимназиалния курс споделят, че традиционната форма на обучение с присъствие в клас е най-ефективна и желана. Винаги има обаче негативност, тъй като материала не може да се освои така пълноценно, както в присъствената форма, но се надяваме, нали, пак да се редува електронно обучение и след това да може в присъствената да се затвърждава това, което се преподава в електронната среда. И родители, и учители се надяват тази учебна година да бъде по-добра от предходната и знанията, които придобиват децата, да са по-дълготрайни. Ето какво още ще видите до края на предаването. Пангаловата къща в Смолен. Защо се руши един от символите на града? Дефиле на младото вино в Пловдив. Ледената пързалка в центъра е новото място с притегателна сила за жителите на Русе. Как мислите, има ли у нас училища, в които учениците се хранят предимно с биопродукти, то произведени от самите тях? Оказва се да. В земеделската професионална гимназия Климент Темирязев, Сандански, от години са затворили цикъла на хранене, като стола се готви с зеленчуци и плодове, отгледани от децата в училищната градина. Негодните продукти също се употребяват и нищо не се изхвърля. Супа за 30 стотинки, салата за 20 и основно ястие за 1 лев. Това са само част от нещата, включени в дневното меню на учениците, а продуктите за тях са отгледани в оранжери в часовете им по практика. 90% от реколтата им влиза в училищната кухня. Отглеждаме ябълки, райски ябълки, годжи бери, зеленчуци. Имаме зеленчукова градина. Имаме няколко оранжери, две от които са поликарбонатни, модерни, по един проект ги направихме. Изцяло са с капково напояване, имаме и за система за дъждоване, за мъглуване. Всичко е накалкулирано по себестойност, така че повече деца да имат възможност да се хранят, като нещо, което правим, че в училището, в цялото училище така има разлепено меню, което всяка седмица се подменя от учениците. Предпочитам това, което ние си произвеждаме тук, защото все пак знаем, нали? Пък и трудно ми е да се доверя така на някой друг, например, без да знам дали наистина е екологично или не. Много добре са направени, всичко се използва както трябва. Най-атрактивен е фреш-барът, в който самите ученици правят различни сокове с отгледаните от тях плодове. Фрешите ябълки правим в момента. Първо се нарязват, изчистват се, нали, виждате то, защото са органични ябълките, има определени замърсители, те трябва да се изчистят хубаво. Продуктите, които не се използват за изхранване на учениците, се продават, а със събраните средства се оборудват кабинети и се подобрява учебната среда. Идеята беше да намерим приложение на ябълките, които капат, защото при нас всичко се отглежда био, ние не пръскаме с никакви препарати и съответно много от ябълките капват. И за да не ги изхвърляме, вярно, кончетата и козите ги ядат, обаче защо пък само на тях? И тогава ни дойде на ума да пробваме да направим ябълков оцет и в момента имаме, трябва да ви кажа, че 350 литра в момента имам наличен оцет, който ще бъде бутилиран следващия месец и ще се изнесе на пазара да се продава. В часовете си по практика учениците се грижат и отглеждат и различни животни. Фуражът и храната за тях също сами произвеждат. Васка Мишкарова казва, че за да се храни здравословно е започнала и извън училищните дейности да се занимава с земеделие. Аз у дома също си отглеждам с моите баби и дядовци. Те си имат различни овощни градини и зеленчуци си гледаме и така. Помага? Еми, когато трябва. Учениците от лозаро-винарските паралелки отглеждат различни сортове грозде и от него произвеждат вино. А то е единственото нещо, което не влиза в училищния стол.
Страхотна история. Не подозирах изобщо, че има такова място и такова училище в България, но ето на. И той е чудесен пример от Сандански за нашата кампания Храна в кутия. От училището сами ни се обадиха да ги снимаме, по-точно писаха ни във Фейсбук. Затова сега да хвърлим поглед и на Фейсбук страницата ни България в 60 минути, където очакваме вашите снимки, публикации и коментари, включително за кампанията Храна в кутия. Тя е за това – родители и ученици да приготвят храна от къщи за училище. Гимназистите, които вече учат в къщи, могат да черпят идеи как да си приготвят вкусен, полезен и пресен обяд у дома, а по-малките заедно с родителите си могат да направят първите си опити в приготвянето на здравословна храна. Пишете ни тук и по други поводи, разбира се, за всичко, което ви вълнува. Давайте интересни идеи, можем да дойдем да ви снимаме как готвите нещо. Може да е за храна в кутия, може да е просто традиционна българска гозба, а може да ни дадете идея и да ни насочите за показването и заснемането на хубава история или на хубав човек. Толкова за Фейсбук, сега към Пловдив. В Пловдив от днес се провежда традиционния фестивал Дефиле на младото вино. За три дни възрожденските къщи в Стария град отварят врати за дегустации на български вина и културни прояви. Фестивалът е част от националния туристически календар, а целта му е да популяризира винения и културно-историческия туризъм, разбира се. Галена Паскова вече ни очаква в една от къщите в Стария град. Галена, започнаха ли вече дегустациите? Здравей, Мариана. Със сигурност дегустациите вече започнаха. Зад мен допреди малко имаше и посетители. Очакват се и нови. Всъщност ние се намираме на една от локациите. Всъщност тя е нова. За първи път тази година се включва и реставрираната къща на Иван Черноземски. Иван Черноземски е човек, който е свързан с електрификацията на Пловдив. Самата къща беше реставрирана от Съвета по туризъм. Това са и хората, които организират ежегодния фестивал, който вече привлича посетители от цялата страна. Повече обаче за него, колко са участниците тази година към господин Любозар Фратев, който ни посреща с маска и я сваля, защото хубавото вино няма как да се пие с здравейте. Малко нарушаваме правилата с това ръкостискане, но господин... Напротив, имаме дезинфектанти, веднага може да се почистим ръцете. Добре, започваме. Как се прави събитие в условия на така противоепидемична обстановка? С кураж и с отговорност. Така че смятам, че сме взели всички мерки. Особено привлекли сме като специален партньор Медицинския университет Пловдив. Доброволци ходят между хората, предупреждават ги да спазват дистанция, раздават маски на тези, които... Има ли нужда на хората да бъде напомнено? Вашите впечатления? За сега не. За сега не. Хората отговорно подхождат. А къщата е... Ние вече сме я показвали в предаването България в 60 минути. От бизнеса за Пловдив. Чудесно, пак с ваше участие, но моля кажете ми, колко са участниците тази година? Днес се беше отворена първата бъчва с младо вино. Нашите зрители в момента се наслаждават на Дионисиевото шество, което традиционно мина по главната улица. Какво ще видим тези три дни? 39 винопроизводители, 12 производители на храна, много повече, отколкото през миналите издания. Над 200 вида вина, червено, бяло, розе. Над преварата е голяма. 14 локации в Стария град. Вие показвате една от тях. Това е къщата Иван Черноземски. И още една нова къща. 15 нови изби имаме, които се включили. Господин Фратев, прекъсвам ви, но ще помоля колегата оператор. Той може би го показа. Но нека пак да наблегнем на чашата, която вие държите по много специфичен начин. Тоест, така ли ще изглеждат дегустациите? Така са дегустациите. Ние сме приготвили специални дегустационни чаши, брандирани с Дефиле на младото вино. Какво вино сте избрали вие? Това е вино розе. Добро ли? Чудесно е. Чудесно е. Така че навсякъде посетителите могат да се снабдат с такива чаши и носачи за чаши, за да са им свободни ръцете и да правят и дегустации. Да, трябва да са свободни ръцете, защото освен хубаво вино, разбрахме, че има и хубава храна. Точно така. 12 производители на храни от цялата страна. Но една чудесна реколта 2019 година с малко по-малко като количество.
грозде, но с повече захарност очакваме много хубави вина. По-малко като количество, което означава, че може би атмосферните условия годината се отразила по някакъв начин. Годината не беше добра по отношение на количеството, но пък силна по отношение на захарността, така че в момента се надпреварват и комисията от експерти в момента оценява най-добрите вина реколта 2020 година. Награди ще бъдат дали. Имаме златен Дионис, сребърен, бронзов и дай Боже да има и над 90 точки за платинения Дионис. Освен това имаме и конкурс на голямото жури, това е публиката, която може да участва, да оценява качеството на вината. Наградата на публиката обикновено е най-ценна. Да, точно така. Господин Фратев, доколкото разбрах, това е вид и реверанс за вас като организатори, че тази година за първи път, доколкото прочетох, се включва и Министерство на туризма с информационен щанд. И Министерство на туризма е за първи път с нас като партньор и Медицинския университет Пловдив, който пък създава тези условия за безопасни условия, спазване на противоепидемичните мерки. Това са нашите нови участници, освен 15 нови изби, които се включиха. Как успявате да ги привлечете? Това са изби от цялата страна и да напомним, че това събитие всъщност е включено в националния календар. Националния туристически календар. Как успяваме? Това е работа, едногодишна работа по подготовката на едно такова събитие. Говорим за съвет по туризъм. В крайна сметка няма как да скрием това, че цялостната обстановка с ситуацията, в която сме ние в условията на коронавирус, се отразява и на вас, отразява се и на туризма като цяло. Било то винен, културен и какъвто и да се сетим. Да, това е още едно доказателство, че Пловдив е 4-годишна туристическа дестинация и че е нужно да създаваме събитие. И то специално за вътрешния туризъм в тези условия, когато са ограничени пътуванията, за да може да покажем това, на което е способна българската земя, природа, дестинациите, които могат да покажат вино, могат да покажат култура, могат да покажат история и могат да покажат кураж. Добре, това е много добър финал на нашия разговор. Благодаря ви, на здраве и да сте здрави ви желая. А на всички, които ни гледат, можем да ги поканим, разбира се, при стриктно спазване на противоепидемичните мерки, да изберат някоя от локациите в Сиренен Пловдив. До неделя са на ваше разположение, за да се запознаете не само с винини, но както разбрахте и културен туризъм. Мариана. Ех, Галена, Галена, вино ще се лее в Пловдив. Ясно е това. Добре сте си вие там, на човек. Направо да му се допие чаша хубаво червено вино, особено сега след като времето толкова застудя. Благодаря ти за това пряко включване. Сега обаче ще слезем рязко на земята с конкретен проблем. Отиваме във Варна. Става въпрос за финансовата помощ, която иска от държавата гилдията на екскурзоводите заради щети от COVID-кризата. 220 души членуват в местния съюз на екскурзоводите. За над 90% от тях туризмът е единствен източник на доходи. Малка част от тези хора имат и друга туристическа дейност. Ще получат ли финансова помощ от държавата и как се справят без постоянни доходи в ежедневието си? Нивелина Няголова сега предава на живо. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Всъщност гилдата на екскурзоводите е едно от звената в целия туристически бранш, което по никакъв начин не беше подпомогнато от държавата. Нито логистично, нито финансово, а имаше обещания в тази посока. Моите събеседници днес са три дами, които са екскурзоводи, но през тази година много малко са упражнявали своята професия. Здравейте! Елка, вие от дълги години сте екскурзовод. Да, кажете ни. 30 години. Цял живот. Аз съм отдала на тази професия с много любов. Отдала съм си живота. Това е професия, в която постоянно се обучаваш. Енциклопедични познания. Всичко. Наложило се да мина на свободна практика, защото гледах болен човек. От миналата година, октомври месец, аз нямам нищо, което по принцип сезонните екскурзоводи сме така. Караме на ногти и чакаме да дойде сезона. Когато оцелявате през тези месеци, в които вие нямате доходи? Живея като скот. Няма да ви обяснявам точно как става това. И с разни подаяния, но аз съм сама. Нямам съпруг, нямам роднини, които да ми помагат. Сама се издържате? Сама се издържам.
От друга страна, така и Съюза от време на време навълни, се подава някаква надежда, че ще ни помогнат. Всички други сектори са подпомогнати и след това наново сме забити в земята. Когато ни обещаха 3 милиона лева, ние изпаднахме в еуфория. Бяхме толкова щастливи, защото ще издържим. Айде, които са по-млади, някои отидоха в чужбина да гледат стари хора, други камариерки, трети. Но, примерно, аз къде мога, колко врати могат да ми се отворят на тази възраст? И се чувствам като, като изиграна, като захвърлена, като просто гавра с нас. Все едно, нати играчка, няма да ти я дадем. Обещали са ни парите, потънаха като в подвижни пясъци. Така, не сте ги видели тези, тези пари? Абсолютно не сме ги помирисали, не сме и чули. Добре, Мариана, вие как оцелявате през тези 8 месеца? Много трудно. По същия начин, както оцеляват и другите ни колеги, които тотално са 1400 човека. 1400 човека сме в един финансов колапс. Това е за цяла България, 1400? Това е абсолютно цяла България. Сме 1400 екскурзовода и 300 планински водачи. Това лято имаше много малко екскурзии на територията на страната, много малко колеги успяха да пътуват. Положението е трагично. И аз, както другите колеги, естествено се надявам на тази помощ, която в никакъв случай няма да бъде астрономична сума. Предстоите най-тежките месеци. Да, не само това. Обърнете внимание, че един от основните проблеми е, че ние се самоосигуряваме и нямаме право на трудова бърса, т.е. нямаме помощ от държавата. Някои от нас успяха, както е случая при мене, да получа кредит на ваканция за кредита ми, но сега от ноември месец заплащам изплащане на кредит. Аз живея под найем, не съм единствената. Имам колеги, които имат малки деца, по-големи деца. Ситуацията разбирам. Е сериозна. Сега, и с вас е много важно да обсъдим. Вие изпратихте едно отворено писмо с вашите проблеми. Някой отговори ли на това отворено писмо? Да, така е. Трите екскурзоводски организации в България изпратихме отворено писмо до управляващите. До този ден нямаме отговор все още на нашето писмо. Подготвили сме ново писмо, което ще внесем в следващата седмица и се надяваме на диалог. Искате за тези 8 месеца? Ние имаме твърди, категорични и конкретни искания. Те бяха такива още в началото на настъпване на кризата. Ние искаме по една минимална работна заплата за всички месеци, в които екскурзоводите ни упражняват своята дейност, т.е. периода на епидемичната обстановка. Защото вие виждате, ние нямаме международни пътувания. Нашата дейност е блокирана, екскурзоводската дейност е блокира поради липсата на чуждестранни туристи. Ако отпусна тези 3 милиона лева, които ви бяха обещани, те ще стигнат ли за тази една минимална работна заплата? Това ще бъде прекрасно, но крайно недостатъчно. 3 милиона лева са недостатъчни да покрият разходите, които предстоят за пред всеки един екскурзовод. Ние направихме изчисление от трите екскурзоводски организации, че ако тези пари 3 милиона бъдат разделени на 1700 лица, какъвто е проектът, ще излезе около 1740 лева на едно лице. За 8 месеца? Това са за 8 месеца. Тоест нашите искания са за една минимална работна заплата, която да покрие елементарните нужди на екскурзоводите в трудните месеци. И да кажете накратко, ако пак не ви обърна внимание, никой не се свържи с вас, възнамерявате ли да предприемете някакви други действия? Има разговори за обявяване на форма на протест, обмисля се какъв да бъде вида на протеста, къде, в кои градове да бъде организиран той, но ние вярваме, че ще има някаква форма на диалог и да достигнем до някакъв бърза помощ. Бърза безвъзмездна помощ за всички екскурзоводи в България. Добре, благодаря ви. Пожелавам ви успех в това. Както разбрахте, екскурзоводите излизат с ясни искания, с помощ от държавата по една минимална работна заплата за всеки един от тях за периода на тези 8 месеца, в които те почти не са работили. И ако отново няма диалог с държавата, са готови да излязат и на протести. Благодаря ти, Нивелина. А ние продължаваме нататък. Преди време в социалните мрежи беше възобновена петиция за спасяването на Пангаловата къща в Смолен. Къщата е паметник на културата от национално значение, а от години е изоставена и се руши. Кореспондентът ни в Смолен, Величка Петкова, ще ни разкаже какво може да се направи за спасяването на тази къща. Имаме ли връзка с нея? Здравей, Величка. Ето тук. Добър вечер от Смолен. Добър вечер от Смолен.
Ние се намираме пред Пангаловата къща в Смолянския квартал Райково, но тъй като вече е достатъчно тъмно, едва ли нашите зрители виждат самата къща, която се намира зад мен. Затова по-рано през деня с моя оператор направихме кадри на тази къща и те ще ви покажат нейното сегашно състояние. Тази Пангалова къща е собственост на една от най-големите райковски фамилии, Пангаловия род. Построена през 1860 година, през 50-те години на миналия век е удържавена и е превърната в музей. В нея се е помещавал историческия музей на Смолян. След това, в новото време, къщата е реституирана и в момента е частна собственост. За съжаление, наследниците на тази къща не я поддържат в нормален вид. Тя се руши и затова още преди 3 години от читалище Балкански просветител в Смолянския квартал Райково започнаха подписка за спасяването на Пангаловата къща. Тази подписка беше възобновена и наскоро в Фейсбук. А сега до мен е председателят на читалище Балкански просветител Иван Френкев, който първо искам да попитам. Вие спомняте ли си как е изглеждала тази къща? Добър вечер на зрителите на БНТ 1. Да, спомням си. Къщата изглеждаше доста внушително. Вътре имаше много, много интересни дърворезби, огромни стълбища, 20 стаи. Това е една от най-големите къщи от подобен род в Родопите и национален паметник на културата с национално значение. Двора беше доста така по-приветлив, да го кажем. А и самата къща беше цялата в бяло и имаше един много, много приятен вид, който привлича туристите. А сега боли ли ви, като я виждате в този вид? Вижте, аз живея на около 200 метра от тази къща и минавам всеки ден покрай нея. Това е недопустимо унищожаване на културно наследство. И не просто ни боли, ние тук всички в целия квартал, в целия град, всеки път като минаваме покрай тази къща, искаме да, по някакъв начин да се направят стъпки, за да се реши проблема. Колко подписа сте събрали и към кой сте се обърнали? Значи събрахме 525 подписа, обърнали сме се 2017 година и последствие сме се обръщали към местната власт, към министъра на културата. Читалището организира различни беседи и дискусии с общественици от квартала, в които сме поставили проблема и сме обсъждали различни решения, които може да се предложат на властта. Тук до мен е и заместник кмета на община Смолян, инженер Мариана Цекова, която веднага питам. Инженер Цекова, може ли община Смолян да направи нещо за тази къща? Не за пръв път. Добър вечер, първо извинете. Не за пръв път община Смолян се намесва. Тази пролет сме кастрили дърветата, които щяха да нанесат достатъчно допълнителни щети върху този архитектурен паметник. Искам да ви кажа, че отново сме изпратили писмо до инспектората на Министерството на културата и съответно Националния институт за паметници на културата, писмо за съдействие, за отново да направим обследване и констативен протокол, с който съответно всички наследници да бъдат задължени да поддържат в добър вид тази сграда. Както вече казахте, вашия оператор е заснел тази сграда. В момента виждат се част от рисунките по фасадите и всичко останало, всички интервенции, които са абсолютно незаконно извършени, не така както трябва да бъде съгласно Закона за културното наследство. С една дума, можем наистина да обобщим. Наследниците на тази къща са 19 на брой. В по-ранен разговор с инженер Цекова разбрах, че част от тях въобще не си плащат данъците за къщата, а те би трябвало всъщност да се погрижат за нея. Само ще добавя, че народният представител от Смолянски избирателен район, доктор Даниела Дариткова, по повод къщата отправи питане до министъра на културата Боил Банов. И в неговия отговор се казва, че Министерството на културата може да подпомогне
наследниците при реставрационни работи, но за това има специална програма. Те трябва да кандидатстват по нея, да поискат финансова помощ, да изготвят проект и на всеки етап да го съгласуват с Националния институт за паметниците на културата, защото тази къща е паметник от национално значение. Това е Мариана. Да, Величка, благодаря ти. Би трябвало наистина, когато става дума за паметник от национално значение, за паметник на културата и наше национално българско културно-историческо наследство, държавата да има механизъм, по който да вземе владение над подобен имот, защото видяхте сами каква красота, белезите по-скоро на отминала красота в кадрите, които нашият екип засне там. България в 60 минути продължава след малко. България в 60 минути продължава с новината, че отварят дългоочакваната ледена пързалка в Русе. Трета поредна година тя е на Ларгото пред операта. Тази година има много нови моменти около организацията за коледните и новогодишните празници, за които очакваме да ни разкаже на живо Роман Сушков. Чудя се дали Роман е на кънки. Здравей, Романе! Здравейте! За много хора може да се стори странно, че в Русе има традиции в карането на зимни кънки. Някога, когато Дунав е замръзвал, русенци са се забавлявали там. По-късно са го правили същото през зимата на така нареченото жабешко блато. За тези, които не знаят, то е нещо като езерото Ариана в София, което се е използвало, между другото, по същия начин за каране на зимни кънки, че и за състезания по хокей на лед. Искам да ви кажа, че вече има една ентусиастка тук на пързалката. Сега ще извикам, за да разговаряме с нея. След малко ще ни покажеш колко хубаво караш. Как се казваш? Василена. Кога, как и къде се научи да караш кънки зимни? Аз се научих да карам кънки от 6 годишна на пързалката в Румъния, понеже тук нямаше пързалка. И колко често в Румъния ти трябва да ходиш най-малко един път седмично там? Един път годишно. Един път годишно и се научи. Истината е, че май си се научила да караш, като караш летни кънки, така ли? Да, така е. Добре, ами няма други тук на пързалката, затова ти си без маска. Освен това трябва да кажем, че май си с връзки, за да подадаш. Да. Така ли, ще идваш ли сега на пързалката? Да. Добре, пожелавам ти весело забавление. Ще те гледаме, ще те наблюдаваме. Аз само да кажа, ето е Държавната опера в Русе за трета поредна година, както каза ти, Мариана, тук на Ларгото отпред се прави зимната пързалка. Едно прекрасно магическо място. Сега се придвижваме с Ники Лазаров, нашия оператор, към помещението, за да ви покажа колко много кънки има. Тук има 200 чифта кънки между 25 и 46 номер. Романа, кой номер носиш ти? Кажи. Ето ги. Кой номер носиш ти? Аз нося, може би 43 или 44, Мариана, но аз кънки няма да сложа, защото ще се случи нещо лошо. Аз жалко, така се надявах да те видя как правиш усморки. Обмислихме да направим... Усморки. Ами да, правя троен аксъл без проблеми, но все пак не сложих, защото рискувахме да влезем в историята на БНТ с първия претрепан на ледената парзалка кънкьор, пишман кънкьор, така че няма и да опитвам. Мариана, сега продължаваме с Кунчо Кунчев, управител на Общински пазари, които стопанисват тази ледена пързалка. Господин Кунчев, първо веднага за мерките. Да, наистина тази година Общински пазари стопанисва пързалката и предприехме мерки за да ограничаване възможности за заразяване с коронавирус. Първото, което е най-важно, ще ограничим наполовина капацитета на парзалката, т.е. парзалката е почти около половин декар и може да събере около 150 човека, но няма да пускаме повече от 70-75 човека да се парзалят на ледяното поле. Нови моменти, за които говорихме, за пръв път тук е базара, коледния базар, а между него и парзалката ще бъде и заведението на открито. Да, тези открити заведения, наистина се надяваме, че парзалката в комплект с коледния базар и заведение, че са като магнит тук за всички русенци, ще идват малко за настроение, за тонус, така че и мерките, които сме предприели
Сега смятам ви, че всичко ще е наред и русенци ще се забавляват. Добре, благодаря. Пожелавам ви да повдигнете малко духа на хората, стига сме били умрелушени. Ами това е отледената парзалка. При спазване на мерките тук, според мен, ще бъде много весело. Да, със сигурност пожелавам го на цяло Русе и изобщо коледно става настроението напук на всички заболявания, които ни дебнат от всякъде. А в Бургаския зоопарк се родиха екзотични африкански бодливи свинчета. Бебетата са очарователни. Когато пораснат обаче, дори лъвовете се страхуват от тях. Защо, ще ни разкаже Давид Цукнаров. Африканските бодливи свинчета привличат вниманието с гигантските си бодли, откъдето идва и името им. Те представляват косми с видоизменена структура и почти цялото им тяло е покрито с тях. Африканските бодливи свинчета са гризачи. Те са много по-големи от морските свинчета, например. Като тялото им достига до около метър, 80 и няколко сантиметра до метър. Тежат, някои от тях достигат до близо 30 кг, което е драстично по-голямо от морските свинчета. Ами те обитават Африка, по-точно Северна Африка. Смятат се за екзотични животни и рядко срещани в дивата природа. А те с бодли ли се раждат или на по-късен етап така изникват, след като пораснат малко? Да, значи малките се раждат с мека козина и много меки бодлички, които постепенно се втвърдяват и след около седмица вече стават опасни. Опасни, защото една от основните функции на бодлите на тези свинчета е да ги предпазват. Когато се чувстват застрашени, те ги изстрелват. Нападали са дори и своите стопани. Това беше преди няколко години. При една от профилактиките, които трябваше да направим на животните, се налагаше да ги хвана. И те бяха много дружелюбни, но в един момент, когато разбраха, че ще ги хващаме, започнаха да ме обстрелват, да ме нападат. В първи момент не се изплаших, но когато получих 4 игли в прасеца на крака, болката беше неописуема и лошото беше, че бях 10 дни на антибиотици и около 2 седмици не мога да стъпа на крака си, но всичко мина нормално. На какво разстояние изстрелват? Сега да си представят зрителите, не става въпрос като стрелба с лък? Не, определено не. Значи те се засилват, минават покрай тебе и бодлите просто, когато се забият, се отделят. И става един вид като обстрелване. Всеки един бодил на тези свинчета има като обратни кукички, обратни контри. И забивайки се, той се задържа вътре. Затова това е животното, от което ги е страх дори и лъвовете в пустинята. Сред новите обитатели на зоопарка са бебета полярни вълци. Те губят майка си при раждането и се наложило семейство Дъбови да ги отгледат в дома си, докато не пораснали и вече сами да могат да се грижат за себе си. Това са нашите лигли, Аманда и Марая. Вече са на 6 месеца. Супер, така, как да кажа, общителни. Поне с нас. Много са чисти, много са така приятни. Не са като другите кучета да меришат или нещо от този род. Не моето мичне. Красавицата ми. Трудно обаче сте ги отгледали като да, малки. Каква е тяхната история? Ми историята е, че майката по принцип... Само момент да задържа. Майката на първата седмица почина внезапно и се наложи да ги отгледаме с мляко от бебета. И това вече е 6 месеца. Затова те ни имат вече като майки и бащи. И като влезем вътре, се целуваме и се отнасят като с членове на семейството. Мисля, че оранжевия микрофон малко хитрази. Много привлича, да. Марейка. Но, интересното е, че към всички други посетители те се отнасят както всички диви животни с недоверие, което за нас е добре. Защото идеята ни не е да ги дресираме, идеята им е просто да ги отгледаме, но да не са така да ги мачкат посетители и да ги викат като кученца. Отделени са от бащата, защото те трябва да достигнат определена възраст, при която да са му конкурентни, да могат да му противостоят. Защото в дивата природа винаги по-силния е главатаря. А в случая ние искаме Аманда или Марая да станат главатари на глутницата. У нас зебри има само на две места. В София и тук в Бургас. Това е Гацо, на когото се търси женска. Съвсем скоро зоопаркът в Бургас ще има и нов екзотичен обитател, който ще е първият от вида си у нас. За сега обаче стопаните ще го запазят в тайна. Хубав финал на нашето предаване.
приятна вечеря, защото става време за вечеря. Разделяме се до понеделник в петък.